И днес е петък и сме на Баира за първи път от октомври месец, защото се контузих и днес сме първия Баир. Ще бъде доста тежко. И бандите с мен. И разбира се, аз съм точна, но високите скачачи все още ги няма. Да видим дали ще дойдат на време или отново ще ги чакам в продължение на половин час. Внимавайте, Валико. С бандит ви чакаме. Бандио, ще бягаш нагоре по Баира. Айде, бандит, във влога си. Say hello. Hello to the old Frenchies. All around the world. Идва нов приятел. Хидратацията е много важна. Утре е събота, най-тежката тренировка от седмицата. Ще има подскоци по тревата. Дълги подскоци, многоскоци, стълби. Но все още поне аз съм без тежести, защото е на 100% сигурно, че съм със здрав крак. Идват и тежестите. И на Баира, на глезените, на ръцете и на кръст. И тогава става наистина вече много тежко. Бягаш и да правиш подскоци. Що си сгънал ухото така? С едно ухо. Аз продължавам да ги чакам. Отново са неточни. Значи при следващото закъснение вече има глоби, да знаете. Като гледате влога, ще разберете. Не е честно. И сте с коли, а аз съм с градска. Тичайте, кончета, тичайте! И е събота, отиваме на тренировка. Последна тренировка за тази седмица. И бандит отново е с мен, нали бандит? Готов ли да ходиш на стадион? Няма търпение да излезне. Бързам да стигна към метрото. Той има друга представа за това. Бандит, любимата част, метрото. Много обича да се вози. Ето, направо знае пътя. Че давай, возил си се на ескалатора хиляди пъти, давай. Айде. Айде, оп. Стигнахме на стадиона. Отново аз съм първа, няма никой. Бандит прави йога. Браво, Бандио. Ида с колата. Аз винаги сте Да болях вчера да кажа, че не те боли днес. Ама що не се боите по боси? Ето затова да говоря позитивно. Защото после да боли. Финито! Край. Чак в понеделник. Е неделя и е пълна почивка. Ще ходя на спа, така че ще ви взема с мен. Малко сауна и леден басейн. Надявам се ледения басейн да работи. Че най-вече за него отивам. И после трябва да отида да избера на весела подарък за рождения ден. Понеже във вторник на 18 март моята най-добра приятелка има рожден ден. Да видим какво ще купя, защото е много сложен този процес. Пот е 10 милиона. Пуснах тото. Рядко пускам, но реших да пусна. Взимам скутера и отиваме към спато. Понеделник, последни дни в фестивала, защото на 20 ни затварят залата. И чак зимата. Няма едно гребло, една лопата, нищо, но имаме моп, с който да заравним трава.
понеделник, дън. Скачах за първи път 3-4 крачки. Дълъг скок. След като не бях скачала от октомври месец, някъде може би 10 октомври. И беше добре. Да видим сега утре коста ми, дали ще се подуе, защото и става студено навън и това също влияе и не ми харесва. Разпускам, пия си аминото и отивам да спя.